наградиха призьори и участници в конкурса за коледна украса «Коледа в разметаница 2023». Празничната надпревара бе организирана онлайн, чрез фейсбук страницата Големоселци и лицето зад нея, администраторът Славчо Петрунов, който с ентусиазъм влезе в ролята на водещ на церемонията по награждаване, която се проведе в Големо село. Конкурсът успя да пожена успех и обедини жители на общините Бобов дол и Дупница, които прегърнаха идеята и изпращаха снимки на сътворените от тях коледни украси в категориите интериор и екстериор. Притежателите на най-красиво украсените домове бяха определени спрямо броя на харесванията под снимките. На сцената в центъра на Големо село се качиха не само призьорите, но и всички участници в конкурса, които уважиха с присъствието си церемонията по награждаването. Като жест на внимание всички получиха грамоти за участие, а класиралите се от първо до трето място от двете категории – дипломи и медали. Те са изключителни хора. Те създадоха коледното настроение на Дупница и на Бобов дол и всички села. Те направиха коледата по-вълшебна и по-красива за всеки един от нас. В продължение на около 2 месеца този конкурс буквално вилнееше като торнадо във всички социални мрежи. И всички тези хора дадоха всичко от себе си, за да държат в момента тези призове в тях. Благодаря ви, желая ви една щастлива и прекрасна нова година! Първо място в категория интериор отиде при Десислава Огнянова, а в категория екстериор – златото бе за Даниела Пешимарова. Наградени бяха и техните подгласници, раздадени бяха и специални награди, а най-голямата награда, съответно и купа, в категория екстериор отиде при Ваня Ламбева и приказната и външна украса в Дупница. Голямата награда в категория интериор заслужено отиде при семейство Вергиния и Александър Кишкини, които с вкус, стил и усет към детайла са украсили своя уютен дом. Празничната церемония, както подобава, на награждаване включи народна музика и танци. Талантливата Йоана Левчева от Големо село пя за публиката. Местният танцов състав Магия, възроден след 20 годишна пауза, също излезе на сцената. Изкуството на магията и зрелищни трикове показа гостуващия илюзионист Мат Мърдок. Да се случи всичко това обаче не би било възможно без дарителите, към които бяха отправени специални големи благодарности. Тези хора получиха адмирации и почетни дипломи за подадената ръка. Награждаването приключи с хора в центъра на селото, а за финал пя организаторът на цялата инициатива Славчо Петрунов, който освен администратор на страницата Големо селци е и народен певец.